Според данни от Bloomberg Intelligence, съобщени от VanEck, еднодневните ръстове на цените на акциите след надминаване на очакваните резултати са били ограничени до 2% спрямо S&P 500, докато резултати, които не оправдават прогнозите, са предизвикали спад от 5 до 9%. Защо инвеститорите са по-склонни да накажат повече компаниите, които не оправдаят прогнозите, отколкото да възнаградят тези, които ги надскачат? Да, наистина това беше едно доста интересно нещо, което се наблюдаваше през този сезон на отчетите. Средната стойност е около 2,4% за тези компании, които не оправдават очаквания, т.е. 2,4% движение в цената на акциите. И това е наистина показателно за това колко е безпощаден пазара към недостатъчно добрите резултати, дори в контекста на един иначе силен сезон на отчетите. А основната причина за това е, че въпреки текущите добри резултати, средата е такава, че трябва да се подхожда по-предпазливо и компании трябва да се подхожда по-предпазливо заради голямата несигурност. Имаме геополитическа ситуация, голяма волатилност при долара и общо взето инвеститорите наистина са една идея по-предпазливи в оценките си и също така за това те са и по-стриктни в очакванията си и реакцията на негативните резултати.